Здравейте, любители на приключенията! Днес съм донесла една монета. Ако се падне ези, ще пътуваме. Ако не се падне ези, ми пак ще хвърляме, докато се падне ези. Само, че днес сте късметли, падна се точно каквото трябва. Вие сте с Друмомания, предаването за пътешествие по здравната телевизия Код Хелт. Аз съм Магдалена Гигова и ви казвам, че извадихте страхотен късмет. Ще се срещнем с един народ на горди планинци, в една държава, където се лее вино и същевременно ласкаво намига Черно море. Днес в студиото на гости ни е нейно превъзходителство, посланникът на Грузия Тамара Лилуашвили. Когато дойде през 2018 година, веднага се почувства присъствието й. Защото като дипломат, който идва от бизнес сферата, от корпоративния свят, тя тутък си заяви намерението си да постави Грузия на картата на икономиката, на туризма и на виното в България и мисля, че напълно успя. Много благодаря, че дойдохте. А за превода в ефир ще ни помага първия секретар в посолството, господин Важа Гварамия. Здравейте! Здравейте! Наистина Грузия в момента сякаш е новата звезда на туристическия небосклон, защото британско издание посочи, че сте имали преди пандемията 8 милиона посетители, което е доста добра цифра за толкова малка и толкова не чак много позната държава. Да. Yes, Georgia is one of the rising stars of tourism in the world. But first of all, thank you for having me here in the studio. I certainly have enjoyed my time here in Bulgaria for the past couple of years and have been working tirelessly to put Georgia on the map and to let the Bulgarians know about Georgia. Най-първо благодаря ви за поканата. От момента, кога дойдох в България, наистина много усердно работих, за да повишавам информация за Грузия в България и за да Грузия присъства като туристическа дестинация за България. И така, като казахте, наистина е звезда в тази посока. Кажете, моля, ако сега говорите с някой българин, който има смътна представа за Грузия. Как ще му похвалите страната си така, че той веднага да поиска да замине за там? I think for a Bulgarian, Georgia has always been associated with several icons of Georgia, which is Mimino, a famous film made. Yes. food and wine. And I think the older generations remember Georgia very well from all the activities that were going on between the two countries. But now it is my big job to make sure that modern Bulgaria knows about Georgia. And I think there are so many similarities between the two countries. I think it's a wonderful opportunity to be able to share the cultures of both countries with each other. Мисля, че българи така или иначе познават Грузия за различни неща. Това е грузинската кухня, вино, грузинският филм Мимино от предния период и старшата поколение на българи доста добре познават Грузия. Но сега има нова Грузия, нови възможности и аз съм тук точно за това, за да информирам българи повече о моята държава, защото мисля, че има много неща, кои споделяме като култура, като история и това съм сигурна, че е интересно за българи. Дори да знаем нещо за Грузия, в тези смутни времена трябва да се заинтересуваме. Примерно, ако човек се разболее в Грузия, какъв шанс има да бъде лекуван добре?
Today, unfortunately, because of the COVID pandemic, it's become very hard to reach any country, much less Georgia, which it's been very unfortunate. However, Georgia continues to do its efforts to make sure that Georgia is still on the destination map for all the travelers and tourists who like to explore unique countries and regions. And I think soon we will have an opportunity to get back to our normal lives and travel to Georgia. And I think a Bulgarian would be very interested to visit Georgia due to the fact that it's the culture, food, religion is so similar to Bulgarian, yet very unique and different. So I think it would be a great opportunity for someone to explore that and see it. Because of the pandemic, Georgia has made great efforts to contain pandemic. Our first wave was very well monitored and regulated. Unfortunately, like the entire world, the second wave of pandemic has been a bit difficult. However, the country is dealing with it. We have at the moment strict regulations in the country, and one of the strict regulations is the quarantine that visitors have to go through once arriving in Georgia. However, hoping for this pandemic to be over soon and we will all get back to the normal life of travel and enjoying the different regions and countries. За съжаление, заради пандемията, като и в целия свят, и в Грузия, сега в момента е трудно с туризъм. Има своите регулации. Надявам се много, че в близкото бъдеще се приключи тази пандемия и ще имаме възможност за пътуване веднага, за да български граждани могат запознаят с Грузия, нейната култура. Също, като казах, има много общи неща, но пак Грузия е своеобразна и уникална държава. За самата пандемия Грузия много добре справила с епидемия от началото, в първата вълна, и нашата държава беше една от най-добрите държави, която е справила с пандемия. Бяхме зелената зона и за туризма, но за съжаление, като и в цял свят, втората вълна, която сега е по-трудна, и заради това в държава има доста много ограничения, като едно, че всеки влизащ в Грузия веднага е карантиниран. И държава използва различни методи за борба с тази пандемия и надяваме се в ближайшо бъдеще ситуация оправи. Ние разговаряхме при първата вълна и си спомням, че Грузия много кардинално и много хубаво беше решила проблема. Всички грузинци, които се връщат от чужбина, работейки там, да останат под карантина на издръжка на държавата. Като по този начин първо бяха запазени към 30 000 работни места в туризма, в хотелите, в изхранването и прочие, че дори и на актьори и музиканти, които ги веселяха под прозорците, за да не изпаднат в униние. Продължава ли тази практика? Yes, rightly, Georgia has had a very innovative method to deal with the quarantine that it posed at the beginning of the pandemic. All the 14 days were paid by the government in the different hotels. And to make sure that Georgians who have returned back to their countries were entertained, and to keep the jobs alive in this industry, many hotels hired entertainers to perform outside of the hotels, to have small concerts for the Georgians who were at the hotels. Also, the government had recruited many local hotels to participate in this quarantine program.
many Georgian citizens kept their jobs in the industry of travel and entertainment because of this. Today, there is still a mandatory quarantine in Georgia. However, it has changed the sort of the strictness, and the entertainment part is no longer the part of the quarantine, but hopefully soon we will not have it any longer. Да, като казахте, от началото на пандемия Грузия и правителството на Грузия предложила доста иновативни методи за борба с пандемия. Всички пристигащи грузински граждани били карантинирани веднага в специални хотели, кои беше нанимавани и плащане всичко от правителство. И за две седмици всеки пристигащ намирал в хотел. В така посока държава беше затворена, не беше възможност за международен туризъм, но хотели, хотелиери пак били затруднени с това програма, с финансиране от правителство, като принимавали хора за карантин. И да, истинско пак, за да имаше някаква забавление за тези хора, кои две седмици практически седяли в една стая. Имаше артисти, актьори, музиканти, кои хотели нанимавали, за да преди хотела правили някакви концерти, за да хора могли да гледат от прозорец. За сега в момента това не се практикува, не се продължава. Но пак карантин продължава. Има сега самоизоляция при влизане на граждани на Грузия, кои представляват негативен PCR тест. Тези се самоизолират в къщи. И ако преди беше в пролета две седмици, сега периода е 8 дня. Тази пандемия ще свърши. И се надявам българите да хукнат към Грузия, след като толкова цветисто разказахте. Какви са възможностите, да речем, ако отидат през зимата да карат ски, или, примерно, ако отидат през лятото да обикалят планините или да отидат на плаж, само че от другата страна на Черно море? Georgia has very different resorts and very many varieties of resorts and entertainment for travelers. You know, many always ask me what is it that Georgia can offer for Bulgarians, because Bulgarians have sea, Black Sea, and also have the mountains. Well, my answer is always that we also have the sea and the mountains, but the experience, it is rather different. For the winter months, we have several ski resorts. We have pristine snows up until end of April in Georgia, where skiers can enjoy Georgian resorts. And the summer Black Sea coast is wonderful. And also wine tourism is very big nowadays in Georgia, which is something that we are very proud of. Georgians always praise their wine, and it's a God's given gift to Georgia. And I think once the pandemic is over and the borders are opened and people can travel safely and freely, Georgia has a lot of opportunities to offer, whether it's ski resorts, sea resorts, or just nature tourism, beautiful hiking trails and walking trails, the wine tourism. It's a variety for many different types of tourists to enjoy. And I think the short proximity to Bulgaria gives a good opportunity for a very short getaway trips. 3 to 4 days would be a wonderful opportunity to travel to Georgia. Грузия е богата със своят туристически потенциал. Принципно хора ми питат какво Грузия може да предложи за българи, кога в България има и планина, и морето.
Така е, но планина в Грузия и зимните курорти и пак Черното море дава възможност на малко другия опит. Освен това, в Грузия има различна кухня, кулинария, има грузинско вино, с което сме гордеями, различни видове, разбира се, че култура. И затова е много интересна Грузия и предлага много различно пак за българи. И след това, като приключи пандемия и граници се отворят, Грузия била бы хубава дестинация за Грузия, за България, като за малко срочно пътуване, защо е близко и било бы възможно за 3-4 деня българи да отиват в Грузия и виждат нещо много по-различно. Още от както дойдохте, се опитвате да направите стигането до Грузия много по-бързо и много по-лесно. Защото ние сме близо, а пък трябва да пътуваме през няколко държави, за да стигнем до Грузия. Използвате ли момента, че туризма се е притаил, за да работите по въпроса, да речем, за самолетна линия или за ферибот, който да свързва, примерно, Варна-Батуми? Right before the start of this year, we had made good progress in making some arrangements for the charter flights between Varna and Batumi, Varna and Tbilisi. It was due to take place this past May. Unfortunately, due to the current situation, it didn't happen. So I'm positive that once we're able to do this, we will restart the opportunity to have a charter flight. And I think it's just a couple of tries that will show interested parties, whether it's the airline companies or the ferry boat operators, that there's interest. This entire time, Georgia has been working tirelessly to prepare for when it's open. So they have had many talks with different airline operators, but at the moment it's something that it needs to be, I guess, spoken to after the borders are open. Наистина така, след като пристигнах тук, работя в тази посока, за да имаме директна връзка между България и Грузия. Имахме хубав прогрес преди пандемия. Беше практически съгласувано чартерни полети от Варна към Батуми и към Тбилиси, които трябваше да започнат в май месец тази година, но за съжаление заради пандемия всичко беше спряно. Пак работим в тази посока. Нашето правителство има контакти с различни туроператори, с различни авиакомпании, за да след като свърши се пандемия и границите се отворят, за да има нови полети, нови възможности. И разбира се, че България е в тази картата и работим, за да след като отворят се граници, има директна връзка. Ние говорим само за придвижване на туристи в едната посока, от България към Грузия, а обратното? Well, it's an interesting question. I think the Bulgarian embassy in Georgia is working on this too, to promote Bulgaria as a tourism destination for Georgians. And many times I have had people say if I was promoting Georgia or Bulgaria, because I'm always trying to make sure that there is an interaction between the two countries and the citizens of two countries, and to have an opportunity for both to visit each other's countries. And I think once that the direct flights, charter flights are available, many Georgians will be able to travel to Bulgaria and visit some of the wonderful destinations here. For the past 2 years, I've had a chance and opportunity to visit ski resorts and the Black Sea coast, and I'm quite impressed and very delighted to find such a
wonderful opportunities here in tourism sector in Bulgaria. So I'm hoping and I'm positive actually that Georgians will enjoy the visit to Bulgaria. А как стои въпросът с визите? We have a visa-free regime, so there's no it's a very easy travel. All we need is the most important is the direct flight. Като обяснявам за какво Грузия може да бъде интересна за български туристи, също така и България е интересна и за грузински туристи. Аз кога обяснявам на хора и опитвам да интересувам хора с Грузия, пак имам предвид и за обратна връзка, за да и грузинци пристигат в България. И пак надявам, че съм сигурен, че вашето посолство в Грузия работи в тази посока, за да повишава интерес на грузински граждани към България. И с въпроса за пътуване и за визи, имам безвизов режим между двете държави. Граждани на Грузия могат да пристигат в България, като в цялата Европейски съюз, туристическа без виза в период на 90 деня, а в периода на 180, а български граждани още по-добре в Грузия могат да пътуват без виза, пак само с лична карта, не толкова с паспорт, и да остават там през една година. Това е много привлекателно звучи. Да, аз питах и за младите хора, които биха отишли да видят старото Тбилиси, да нощуват в малки бутикови хотелчета, да ядат хинкали и хачапури. Там има ли нощен живот? Това нещо, което може да ги привлече тях. Georgia, modern day Georgia, is quite attractive for the young travelers. Many travel publications have compared Georgia to a city of Berlin and all the nightlife that city of Tbilisi has. It's vibrant, it's unique in the way that it's a mixture of modern and ancient worlds mixed together. It's a melting pot of different religions, different cultures, and all of this is wrapped in a very modern way. And from the statistics of the travelers who visit Georgia, about 60% are of a young age. They're the ones who go and stay at the boutique, small hotels. Recently, there have been lots of hostels come about in the city, so it's more and more is becoming suitable and accommodative for the young travelers. Да, Грузия е интересна и предлага интересни неща не само за хора, кои интересуват да само питуват и запознае с култура, но и за нощния живот, за млади хора. От няколко магазина и газети поровнено беше Тбилиси и нейният нощен живот с Берлин. Много динамично е представени в Тбилиси, в център особено. В Стария град има своеобразен микс на история и модерно време. Има много и клубове, и нови бутик хотели, има за туристи, пак за младежи. Сега появяват повече и повече хостели. И статистика на пристигащи в Грузия показва, че около 60% на визитори на Грузия са млади хора. Предполагам, че хората на възраст пък сигурно ще искат да видят родното място на Сталин. Наистина ли е укрепено отвън с мрамор? Сигурно някой от вас е ходил все пак скоро.
It's actually interesting that young visitors are also interested in this because it's a part of the world history. And so how surprising it might be that young travelers also visit the Museum of Stalin in the city of Gori. And it's something that a very popular destination for all the tourists, regardless of their age. Да, наистина много интересно е за пътуващи до музеят на Сталин, но не само за възрастни и старше поколение, но и за млади хора, за това, че едно от първите неща с какво Грузия е позната в света, това е, че Грузия е родина на Сталин и за това много хора, пак и млади, кога пристигат в Грузия, отиват в Гори, град Гори, къде намира се дом музеят на Сталин и това е доста привлекателна дестинация за пътуващи общо. Част от детството ви е минало в Съединените щати. Когато се върнахте в Грузия, кое беше това, което ви направи най-голямо впечатление и винаги искате да отидете отново там? Yes, I've spent my childhood and teenage years and after that in the United States and returning back to Georgia. Although I traveled quite a lot during my time there, I noticed how the transformation of the society had begun. I noticed the wonderful restaurants and wonderful shops on the streets, which were not there when I left Georgia. I also noticed the young and very vibrant citizens who have, like myself, returned back to Georgia, and it became a similar city to one of the European cities for me. Да, наистина, аз детството и младост проведох в САЩ и питувах по принцип някога в Грузия, но кога прибрах в Грузия окончателно, първото какво видях това, че много се промени цялът живот в град. Обществото беше поразвито, процес на развитие и прогрес беше започнал, появили нови магазини, ресторани на по-високо ниво, какво не беше преди, кога аз напуснала Грузия. И цялът живот в град, в принцип, ако говорим само за Тбилиси, стал по-модерен, по-динамичен и с това град стал подобен до европейските столици и градове. Вие имате две малки деца. Ако някое българско семейство реши да тръгне да пътува с децата си, ще срещне ли някакви трудности или има всичките възможности да пътува удобно? Travel to Georgia with family and children is actually quite easy. Once again, the most important part is to have the direct flight to reach the destination. Once there, there are lots of opportunities for families to enjoy. There's lots of opportunities with nature walks, different theme parks. Actually, Georgia has made a big progress on children's entertainment parks. There is a wonderful dolphinarium in Batumi on the Black Sea coast, which has been praised for its wonderful quality and modernity. There's lots of opportunities to take children to different museums, galleries. The city, Georgia, is about family, so we all travel with our families. So therefore, the tourism sector is also suitable for the family travel. Няма никакво предизвикателство за семейства с деца да пътуват към Грузия. Само единствено, че за сега няма директна връзка на кога това се оправи. Защо в Грузия има много различни неща, прекрасна природа, има нови много тематични паркове за
деца и атракции, атракциони. Има страхотен делфинариум в Батуми, на Черното море. Принципно Грузия културно е държава, в коя семейството е много важно и на най-високото ниво. И затова ние всички сме принципно питуваме с деца, с цялото семейство. И заради това в Грузия всичко е и в туристическия сектор подготвено и направено така да е хубаво за семейства с деца. Ние май не засегнахме само културата в нашия разговор, а в съзнанието на българите Грузия е преди всичко онези извънземни танцори от Сухишвили. Благодарение на вас чухме и Майя Бараташвили, и джаз певица. Гледахме куклен театър. Какво още би могло да изкуши един човек, който се интересува от изкуство? The Georgian dance is world famous, and Bulgarians love Georgian dance company that visits here every year. Unfortunately, this year has been the first year that the Georgian ensemble did not travel. The culture of Georgia is quite rich. Someone who travels to Georgia would enjoy folk singing. It is one of a very unique types of singing. There is also type of chanting which is conducted at the churches, and one of the big similarities between our cultures and two countries is our religion, the Orthodox religion. So religious tourism also is part of what Georgia offers for travelers, and listening to the chanting at the churches is just a magnificent feeling that one can experience. The galleries, recently there have been many galleries opened in Georgia to view the works of well-known and starting new Georgian artists. There is a wonderful modern art history museum, and every year there is a different Georgian artist that's featured, and it's a great opportunity to also immerse culturally in the country. And there's lots of outside street vendors and the street artists who sell their work, and for an artist to visit Georgia is a wonderful opportunity to see the real soul of Georgian artist. Да, ансамбъл Сухашвили е добро познат като в България, така и в цяла свят, и за съжаление в тази година не могат да пристигнат да правят концерт заради пандемия. Но освен това Грузия е много богата със своята култура. Има много различни нови галерии в Тбилиси, които са представени като известни, така и нови грузински артисти и художници. Има грузинския фолклор, кой е уникален и много би бил интересен и за български граждани, кои имат своят фолклор и много го обичат. Много интересно е църковно песнопение, и това принципно е едно нещо, кое обединява Грузия и България, религия. Двете държави сме православни християнски държави, и религиозен туризъм, това е един от вид на туризъм, кой Грузия предлага за български граждани. И пак в Тбилиси, в столица, коя развива със всеки ден, има много и стрит перформанси, и различни стрит арти. Затова за човек от изкуство, кой пристига в Грузия, в Тбилиси, било бы хубава възможност, за да усеща грузинската душа.
Тамара, вие сте такъв истински посланник на Грузия. Накарахте ни да се размечтаем пандемията да свърши и да хукнем натам по всякакъв начин. Много ви благодаря за този разговор, защото той запали у нас едно желание да посетим вашата страна и да се сприятелим още повече с хората от Грузия. Thank you. I am sure that soon we will get back to our normal lives and we and many of the Bulgarians will have an opportunity to visit Georgia and hopefully you to also have the opportunity to visit. I've had a chance to organize several visits to Georgia of some of the leading community members of Sofia, and I know that they all have given high recommendation to Georgia, and I hope that we continue with promoting Georgia to Bulgarians. And since I've mentioned a lot about the Georgian wine, here is one of the organic, unfiltered Georgian red wines. This is something new that the Georgian small winery started doing. And so hope you enjoy and drink a toast to us soon traveling all over the world again. Много благодаря. Надявам се, че в Квеври е стояло под земята виното. Моля, правда. Да, благодаря много. Още един път за покана. Съм сигурна, че след малко приключи пандемия и ще имаме възможност всички за пътуване и да български граждани да пътуват в Грузия и запознават се с Грузия. Ние преди пандемия правихме много различни проекти в рамките на кои представители на общество на София и журналисти пак пътували в Грузия с нашите програми, за да запознаят с Грузия и след информират българското общество, и всички много харесали какво видяли там. Надявам, че имам възможност в ближайшето бъдеще да продължаваме тези проекти, и за това, че толкова говорихме за грузинско вино, ще донесах ви едно грузинско вино от новата виноделня, нова компания, която предлага нефилтриран нов сорт на грузинското вино. And I'd like to say that those who are interested in Georgian wine, there is a wonderful store here that sells Georgian wine. It's called the Sea Wines, and has a very good array of different organic Georgian wines. И за тези, кои се интересуват с грузинското вино, мога да ви кажа, че има в София един магазин, който се казва Sea Wines, къде са представени различни видове на много хубаво био и органично грузинското вино. Тамара Люлашвили, истински посланник на Грузия, защото успя да направи реклама най-накрая, къде точно се продава грузинско вино. Важак Барамия, първи секретар в посолството, който ни помогна много за превода. Безкрайно много благодаря за това гостуване. Надявам се да имаме споделени спомени при следващия ни разговор. А пък всички вие, които сте поставили и Грузия в своята безкрайна листа с мечти, се надявам да бъдете заедно с Друмомания и с мен Магдалена Гигова следващата събота от 17 часа по здравната телевизия Кот Хелт. Гледайте телевизионния пробиотик!